прилича по никакъв начин. Полицията, няма ли нещо да направи най-сетне? Абе, не глупотайте репортера, момчето, бе. Но стейте го си снима. Какво ви пречи? А какво ви пречи? Оне не ви пречи, че вътре прави тия работа. Ами, излиза, разбойник! Ай, ала, го пум! Ай, мишка! Курва, Бакух! Той е Бакух руски! Каква карта, бе? Заври си я вълка за тая карта! Наркомани руски! Ела с картата, капут! Ела с картата! Ела тука през оградата, бе! Ела, бе! Ела с картата! Ела тука да си види имунитета, бе, Бакух! Нещастници! Ела! Дайте го насам! Дайте го насам! Дайте го насам! Ние какво сме? Само вас поискат. Какво се случи? Кой удари Волен Сидеров? Кой удари Волен Сидеров? Беше ли ударя Волен Сидеров? На кого е жертва? Това не е въпросът. Мога ли се измислите така? Задържан ли беше Волен Сидеров? Задържане и ще се преценява дали ще остави. Още веднъж. След като... Адреналина и дигна спрямо.
Дано. Дано поне, който го е през си е направил чеф. В почивка е. Ще му поземе, кога ще се събере, какво прави в момента? Се съберат заради волен си зъл. Някъде на бяха нещо. Съберат земя парламент. Имаме за мен само провокации. Просто, че... Цялото ми уважение към вас. По какъв начин нахлухме? А какво правите вие в надпис? Как точно установите, защо не попитах по стандартния рецепт, има камери в надпис? Значи, попитахме полицията по стандартния начин, както и камерите в надпис. Отидохме в фоайето, за да поговорим с охраната. Именно 10 часа вечерта. Ви се стори нормално. Кога? Ако е нормално, ние да пристигнем в 10 часа вечерта, да попитаме охраната най-любезно в фоайето, или е нормално някой да бие полицай, да бие Волен Сидоров. Това не е нормално ли? Ако е нормално според вас, полицай да бие лидера на Атака Волен Сидоров, добре, приключваме разговора. Защото... Ама вие го измествате към... Не, няма какво да изместваме, вие го измествате, защото вие не работите нормално. Разбирате ли? Вие ме питате, нормално ли е в фоайето да отидем да питаме охраната? Вие не сте в фоайето на телевизия Алфа или на Атака, вие сте в фоайето на надпис. А в фоайето на надпис, знаете ли кой беше още? Кой? Още 100 човека, още медии бяха там в фоайето на надпис. Бяха ли? Медиите дойдоха заради... Бяхте ли там? Нормално ли е да сте там? Защо Нормално ли сте? Значи нямате право да Борисов. Какво ще стане, ако полицай нанесе удар на Бойко Борисов, на Лютви Местан, на лидера на БСП Михаил То не било нормално да влизаме или на някой друг? Кажете за какво вас ще стане нормално тогава? Вие се застъпвате за постъпката на Волен Сидоров. Каква е постъпка? Разбира се, защото нищо не е провокирано. Студенти там нямаше. Студенти нямаше. Аз ви питам, ако български полицай удари народен представител, лидер на парламентарно представена партия, какво ще се случи с този полицай? Ви ме говорите. Какво искате да се случи? Този полицай трябва да бъде уволнен и да бъде съден. А за лидер на партия, който 10 часа вечерта в Държавен университет... И тук сметка за биячите, които нападат народни представители. Уважаема госпожо, всеки един народен представител, ето карта, вижте какво пише, ако се вижда, защото изтъркана малко. Всеки един народен представител има право да присъства в държавно учреждение. 10 вечерта в неделя. 10, в 11, в 12, в 1, в 2, това е закона. Ето закона, това е закона. Кой нарушава закона? Това е причината в 10 часа вечерта. Защото сме трима удари, извърши от вие съмнителен сега... студент на надпис с качулка. Кога? Гледате телевизия, ако са подадени сигнали в полицията, какво ви се обяснявате тук без никаква информация и задавате провокативни въпроси? Аз виждам, че сте на телевизия. Само, че вие задавате провокативни въпроси, очевидно имате някаква тенденция. Интересно, Ако аз ще имам някакво данни, как са ме ударили, аз имам снимки, как са ме ударили, как сме чупили очевата. Ще ги излъчите ли? Това не ви интересува. Това не ви интересува. Това не ви интересува, колежки, защото мен ме удариха, не вас, нали? Това не ви интересува. Ако бяхте вие, сигурно нямаше да бъде толкова приятно. Госпожо, ако български полицаи хванат народен представител, без значение къде, и го изнесат, и го извлачат, и го блъскат. Вижте, вие тръгвате от Запад. Аз искам да ви попитам, защо Волен Сидоров от 10 вечерта уважаема госпожо, защото има право. в изборната нощ не отива при журналисти, за да каже какво иска да коментира, например, резултатите от изборите, а отива в надпис да се саморазправя с студенти. Ама защо ми отговаряте на въпрос? Защо ми отговаряте на въпроса за въпрос? Аз тръгнах за въпрос към вас. Защото Отговорете ми аз ще ви задам въпрос, вие не ми отговаряте на никакъв български полицаи по този брутален начин се държат с народни представители от ГЕРБ, от БСП, от ДПС, от лидери, от която и да е било друга партия. Какво ще се случи с теб? На този въпрос не говорете и тогава нека коментираме всичко, което друго пожелаете. Довиждане! Довиждане! Моля ви се, Довиждане! Що излъгахте сега, че полицай като не е полицай?
Не е полицай, що излъгахте? Пример. Един наш активист в Кюстендил беше Вижте, отклонявате пребит темата. от полицията. В момента си говорим. Не отклонявам от В темата. момента си Българската говорим полиция за си тази позволява вечерна каквото си иска. случка в надпис. Тази вечерната случка е Защо следната. Волен Сидеров в 10 вечерта реши, че трябва да отиде в надпис и да търси саморазправа с студент, който Никой не е се търсил предполага, че с се е сбил преди няколко дни. Никой не е търсил саморазправа с никого. Проверете на нова телевизия, тогава ще кажа документите. И на нова ли? Много ми е интересно. Алфа, проверете на нова. Сега се опитвате да не разпръснете от господин полицай. Заповедта ви така ли? Това ли ви държи? Не, господин полицай, аз като журналист, защо ме проверявате? Питам защо ме проверявате. Ама той има претенции, вашия колега. Господин, как бяхте? Ми каже, не си проверете. Добре, благодаря, но защо трябва по този начин да ме проверявате и да каквото и да било? В момента правят нещо само, значи, тръгнаха 4 Ето имаме които казаха нещо, и сега нас напанаха тук да... Но ви питам, защо ме проверявате мен като журналист, а примерно нова не? Мога ли само да ви кажа? Аз показах на вашия колега Йорданов, господин По закон, за да извършите полицейска проверка, трябва да обясните на лицето, което му искате документ, защо го искате документа, на какво основание, какъв е мотива. Ето вие ме проверявате като журналист. Кажете с какъв мотив в момента не проверявате документите. Това ни кажете. Ето ми е лично. На базата на какво? В момента стоим, знаете, има ситуация с господин Сидеров. Искате да установим защо? дали я извършим терористична акт. На криминално проявение ли ви приличаме? Ами проверете... Чакам, вие не знаете какво правим тук. Вие сериозно ме питате този въпрос. Защото не е честно. След като искаме лични карти. Вие, господин, аз току-що с колегите ми бяхме горе на 4-ти етаж, слязахме да пушим по една цигара и просто стоиме тук. Вие сега ме питате какво правим тук. Ние влязахме 3 пъти. Даже има и в книгата записано. Моля се, това е смешно. Към вас нямаме никакви претенции. Не, аз искам да попитам защо мен като журналист проверявате, останалите журналисти не. Ето вашия колега. Ми проверихме само мен. Аз съм журналист. Ма моля ви, полицай Йорданов. И ако ви иска документите, аз ще застъпа за вас. Защото това не трябва да се случва в тази държава. А това, че вие считате за редно, това е ваш проблем. Дайте, да си ме. Болната полиция идва. Кабела само с поделници прегазата.